И здравейте, уважаеми хора! В днешното видео, да, трябваше да снимам на албум, но ми излезе този пакет и реших преди албума да заснема него. Ако искате още такива видеа, наистина ще съм ви много благодарен, ако се абонирате и праснете лайк бутона. Споделяйте клипа, така ще се развива по-бързо в YouTube алгоритъма. Също имам два канала още, FIFA Gang България, който ми е главния. И създадохме чисто нов канал с баща ми, с монети. Ще ви излезе някъде ето тук горе. С монети, вътре ще качваме много интересни неща. Мисля, че ще се развие много добре. Може и даже и много по-добре, отколкото FIFA Game България. И да, следващия клип най-вероятно ще е на албума. Да, ето го, пакетчето. И бам, вадим картите. Аз си затварям очите. Какъв е то, бе? Брат. То мисля, че ми е нов. Жуал Феликс, който го имам. Жорди Алаба. Жорди Алаба, който отиде в Интер Майами при Меси Бюскетс. Така. Този го имам. Ето го. Майгнан го имам. И този го имам. Федерико Валверде. Федерико Валверде. Караско. Имам го. И този мисля, че го имам. И да, отворихме пакетите. Ако искате още такива интересни видеа, може наистина да се абонирате и да лайкнете. Така, много помагате да се развивам в YouTube алгоритъма. Надявам се клипът, че да ви е харесал. Абонирайте се, лайквайте и до скоро!